Цяла година организаторите на Рали Стари столици, на неговото 38-о издание, се готвиха за празник. Както са го правили 37 пъти до сега. И винаги са успявали да съберат елита на българския автомобилен спорт, да съберат по трасетата край Шумен хиляди и хиляди любители на този много атрактивен, много мъжествен спорт. Бяха готови да празнуват и сега. Уви, стана най-лошото. Това, за което сме говорили стотици пъти в други телевизии, може би. Това, което се опитахме да ви внушим и миналата седмица, когато показвахме нещата около Рали Стари столици. Предстоящото тогава Рали Стари столици. И изводът, който трябваше да се направим от апелите, които отправиха към вас, зрителите, и към нас, разбира се, защото ние също сме зрители, пилотите, навигаторите, беше, че трябва да се пазим сами. Сега вече е късно да говорим каквото и да било. Загина едно 13 годишно момче. Ей така си отиде от едната любов към автомобилния спорт. За това ще говорим малко по-късно. Сега по хронологията на събитията в 38-то издание на Рали Стари столици. Пажа, ясно беше, че някои от тях няма да участват, като например този на Георги Танев, който, знаете, катастрофира лошо преди Рали има в Хърватска. 36 от тези, които заявиха участие, преминаха техническия преглед. Виждате как става това, показвали сме го и друг път. Проверяват се основни възли и детайли. Шефът на техническата комисия към Българската федерация по автомобилен спорт Стамен Михайлов, навигаторът на Митко Илиев Анакиев. Рутинни действия, които отново имаха за цел да проверят техническото състояние на автомобилите, а този с червената панелка дясно е Ричи Стец, полякът, от когото Алдо Козиков дълги години вече наема автомобили и сега докара оттам едно великолепно Mitsubishi Evo 9. Данчони дясно с Ерджан Казас, един друг препаратор, а това с момче с жълтата панелка е инженер от Франция, от заводите Рено, специално аташиран към екипа на Румен Дунев, Жан Батист. Много сериозен автомобил. Уви, ето такова нещо дочака Георги Янакиев младши. Той трябваше да се състезава с Citroen C2, но получи един друг Саксо, за който каза, че е Old Lady. Павлина Апостолова, заедно със своя много здрав баща, сваля хондата. Пак казвам, рутинни действия по време на технически преглед. Някои кадри отвътре от автомобилите. Това е автомобилът на Крум Дончев. А ние след малко отиваме вече към една друга тържествена част по официалното откриване на 38-то издание на Рали Стари столици. В такива случаи обикновено трябва да отдадем дължимото на всички онези, без чиято помощ не може да се състои нито едно автомобилно състезание. И тук трябва на първо място да започнем с тези хора, които вече някои от тях десетки години просто безвъзмездно работят, за да го има автомобилния спорт, за да бъде Шумен един от центровете на, пак казвам, този изключително мъжествен, изключително атрактивен спорт, който събира привърженици от цялата страна, както беше и в събота и неделя по отсечките край Шумен. Общината също с една много сериозна помощ, за което организаторите благодарят. И така, да видим церемонията по откриването. Респектираща гледка, толкова много, толкова силни състезателни автомобили. Денят е събота, в 13:30 по програма, така и стана, трябваше да започне церемонията. Пилотите малко се подслоняват на сянка, защото им предстоят много тежки и много жежки часове. Познати лица за някои от вас. С други ще ви срещнем по-късно отблизо, за да се запознаете и вие. Citroenът на
Георги Гвоздейков, до когото седи шуменецът Васко Христов. Зрители, както винаги, тук край автомобилите имаше доста. Издигане на трите флага. Крум Дончев, вице-шампионът на Европа от миналата година, издига флагът на Република България. Митко Илиев, който се класира трети в Европейския шампионат и национален шампион за миналата година, като човекът, който издига флага на Европейския съюз, и Васко Христов, шуменецът Васко Христов, навигаторът, дига на пилона флага на Шумен. От оня шуменски марш, който всички ние знаем. Организаторите бяха подготвили една семпла и атрактивна програма. Разрешете ми да ви пожелая на да заварим състезание и нека в него да победят най-добрите. Ето ги и тези, които след малко ще влязат в състезателните автомобили. В този съботен ден им предстоеше да изминат 5 специални етапа. Много компактно е шуменското рали, но за това ще говорим по-късно. Да отдадем дължимото на тези чаровни шуменски момичета, мажоретките, без които нито един празник в нашия град не става. Символ на българщината. Преди да потеглят състезателите по трасето, както обикновено правим, ние потърсихме тяхното мнение, пак казвам, буквално минута-две преди да стартират в една много оспорена, много интересна борба, в която наистина битката се води за десети и дори стотни от секундата. Очаквам едно изключително оспорено състезание и тук трасето е такова, че не позволява нито за миг човек да се отпусне. И това го прави още по-трудно. Знаеш какви са разликите в сравнение с останалите кръгове от републиканския шампионат. Тук в няколко секунди влизат първите 5-6 автомобила. И затова може би зрителския интерес е подчертано висок към рали Стари Столици. И да не забравяме, че това е 38-то му издание. Това е състезание, което нито една година не е пропускал възможността да бъде проведено. Има и нещо друго, което знаеш, че ме свързва тук с вашия град. Аз тук съм започнал. Първото ми участие в републиканския шампионат преди много години беше в град Шумен. И колко пъти си пристигал тук първи? Последните години от моята кариера, трите поредни години първи. Едно спускане има тази година от естествения шикан надолу към пиловара, което никой не си спомня колко време не се е карал. Ти карал ли си го? Карал съм го, разбира се. Това беше 1977 година. 30 години? Да, точно 30 години. Какво е характерно за този участък? Нищо по-различно няма от останалите участъци от състезанието, но има неща, които просто човек трябва да ги отработи максимално точно, защото всяка една грешка, независимо къде, тя се заплаща. Наемаш ли се с някаква прогноза? Мисля, че Митко в момента е в изключителна форма, вече втора поредна година, той го доказва. Разбира се, другите участници не биха му простили, ако той за миг се отпусне. Така че битката ще бъде много оспорвана. И последно, може ли Румен Дунев с това заводско Клио да се намеси сериозно в борбата дори за първото място? Възможно е. Възможно е, следейки кръговете от Европейския шампионат, тези автомобили имат много добри възможности, защото първо са по-леки и съотношението килограм конска сила е благоприятно. По-леки автомобил спира по-лесно, позволява да бъде завидан много бързо, там където има терен, който
завоите се определят от теглото на автомобила. Бързината, с която се преодоляват тези завои. И в тази връзка, следейки състезанията в последните години, мисля, че може да се бори и той за първото място. Побеждавал си тук, естествено тръгваш с същата амбиция, предполагам. Това е ясно за всеки старт. Не криеме, че имаме желание да спечелиме. Друг е въпросът дали това е възможно. Аз мисля, че сме добре подготвени за първия старт от нашия шампионат. Харесвам тук трасетата в Шумен. Ще се постараем да направим най-доброто, което можем. Конкуренцията? Конкуренцията е доста силна. Познавам добре всичките момчета. Имах възможността вече няколко години да се състезавам с тях и мисля, че ще бъде едно доста интересно състезание. Стартираш не с този автомобил, който беше заявил? Явно. Това и ние вчера го разбрахме. Какво да очакваме? Този път ще бъдем явно опашката на групата. Все пак това не означава, че ще се предаваме и че няма да се опитаме да се движиме добре. Но всичко е въпрос за това какво колата ще позволи. Старт. Да, дълго очакван. Все пак мина половин година, ние правим първи старт. Мисля, че това не е нормално. Трябваше доста по-рано да стартираме. Може би трябва да се замислиме за някакви по-ранни състезания и времето е добро. Но доживяхме първи старт. Надявам се всичко да е успешно. Конкуренцията и вашите шансове? Знаеш, че сега нищо не може да кажем. Може би вчера си говорихме с тебе, че конкуренцията е страхотна. Това коментирахме, че от години, вече 2-3 години е страшна конкуренцията. И всеки, който се умее да запази така добро темпо и да подготви добре автомобила си, е напред. Надяваме се ние да сме от тези, да се бориме, да сме в истинската борба, не да гледаме отстрани. Минути преди старта. Чудесно настроение. Също. Конкуренцията, твоите намерения, естествено, какви са? Изключително силна. За намерения не мога да кажа все още. Претърпяваме малка адаптация с автомобила. Надявам се да направим едно добро управление, да сме доволни двамата с Стойко. Ще се постараме да направим едно силно каране, да се адаптираме към новия автомобил и добро представяне. Това беше. Чухте мнението на няколко от основните претенденти за челните места. В 14 часа точно от тази часова контрола, край която има едни хора, за които ще говорим и друг път. Едно семейство изцяло посветило живота си на автомобилния спорт. Майка, дъщери, зетове, дед Чурлига. Митко Илиев потегля първи, миналогодишният победител от Рали Стари Столици, национален шампион. В добро настроение, със самочувствие, има защо. Води в европейския шампионат след първите 3 ралита. След него е полякът Михал Соловов, един от най-богатите поляци, между другото. Крум Дончев миналата година, пак казвам, стана втори в европейския шампионат, но сега е с нов автомобил Mitsubishi Lancer Evo 9, също е като на Митко, само че Крумчо 2-3 сезона кара с Subaru Impreza VRX N12. Сега този автомобил е пригоден за макадам. Георги Янакиев младши и неговият навигатор Петър Силов. Не дочака Жоро C2 и без особено настроение потегне, но както сами чухте, той каза, че няма да се предава. Ясен Попов след един много неуспешен за братята Попови сезон миналата година, а в 2005 те бяха шампиони на България, с много надежди. Радослав Козлаков и неговият нов навигатор Никола Попов, също с Mitsubishi 9. С Никола са второ състезание. Първото беше в хърватското рали Ина, което е кръг от европейския шампионат. В добро настроение
и Румен Дунев с един великолепен автомобил Рено Клио Супер 1600, заедно с навигатора си Христо Христов. Вилхем Кънчев с Пежо 206 Супер 1600. До него на дясната седалка е шуменецът Петър Петров. Още един навигатор в този автомобил, Citroen C2 Супер 1600, Георги Гвоздейков, а негов навигатор е Васко Христов, шуменец, един от познавачите на трасетата не само край родния си град. Намираме се на първия специален етап, Лозево 1. Той е с дължина 6800 метра. Казвал съм го много пъти, там където са силните автомобили са и хубавите жени. Нашите оператори също ценят красотата, а ние ценим това как Митко Илиев започна състезанието. В този специален етап с най-добро време, равно, което се случва рядко, завършиха Ясен Попов и Радослав Козлеков. Трети беше Крум Дончев. Разликите естествено са съвсем мънички. Четвърто място за Митко Илиев. Румен Дунев, може би опознаваше и той възможностите на своето Клио, което кара два пъти на писта. Ето го. В това шуменско състезание интересното е, че отсечките са къси и няма възможност, както казват пилотите, да се избиват евентуалните грешки. С 9 номер Вилхем Кънчев и Петър Петров. 10-ти един много смел пилот Тодор Славов с навигатор Добромир Филипов, тандем от Варна. Те са в позабравената група А7 до 2000 кубически сантиметра. И Citroen C2, който на времето Бруно Тири, прославеният белгиец, презентира в България в Рали България 2003. С 14 номер също един пилот, който се понрави много на участниците. Игнат Тисаев, много смел пилот. Интересна беше битката в различните класове. За нея ще говорим по-късно. В този първи етап просто, както се казва, трябваше да се проверят автомобилите, като разбира се, пак казвам, беше ценна всяка секунда. Ето този автомобил също предизвика много емоции с 24 номер Иван Ганчев и Петър Илиев в N3. В следващия клас битката се очакваше да бъде главно между миналогодишния шампион Емил Денев, прокурор от Велико Търново, и младият Тихомир Стратиев, ученикът на Данчони. Вече сме на втория специален етап. Това е Пивовара 1, дължина 12 200 метра. Няма как на всяко българско такова масово събиране да минем без кебабчета, без бири. Няма нищо лошо, разбира се. Хората за това са и дошли след тази великолепна природа. А Митко Илиев демонстрира класа. Макар че и в този етап той не успя да спечели, остана втори след Радослав Козлеков. Крум Дончев, съвсем нормално, пак казахме, свиква с автомобила. Тук само ще ви подскажа, че средната скорост, която постигна Радослав Козлеков, спечелил етапа, е 111, близо 112 км в час. Сещате се за какви завои става дума. Жоро Енакиев мина, Ясен Попов. Той събра много привърженици, свои фенове, точно с подобни хлъзгания, когато другите не ги практикуваха толкова често. Радослав Козлеков наглед мина малко колебливо, но хронометрите отчетоха друго. По-точно електронната уредба, с която се измерват резултатите. Той измина тези 12 200 метра за 6 минути 33 секунди и 2 Вилхем Кънчев. Тодор Славов, стана дума за него. Много добър пилот, който те първо ще се доказва. А това беше изненадата.
Петър Гьошев с Mitsubishi Lancer Evo 8, заедно със своя навигатор Митко Спасов. Петю кара колата, с която миналата година се състезаваше Радослав Козликов. И както се видя, я подкара доста добре. На този естествен шикан, както се нарича, само да обърнем внимание на този пилот. Това е пилотът с номер 15, Тома Минчев. Негов навигатор е много опитният Марин Костадинов, който е печелил 2 пъти, между другото, рали Стари столици, веднъж с Радослав Козликов, а веднъж и с самия Георги Петров, когато видяхме в началото на серията интервюта. Тома Минчев прави своя дебют в рали точно с автомобил Mitsubishi Evo 9. Да отдадем дължимото и на единствената дама в колоната зад волана, Катя Стратиева. До нея е опитният навигатор Румен Манолов. Те са заедно от миналата година. Един от символите на Шумен, паметникът създатели на българската държава. А ние сме вече на третият специален етап, Лозево. Между другото, след първите два, начало беше Радослав Козликов, следва на 6 секунди и 2 от Митко Илиев, а трети беше Ясен Попов на 8 секунди. Съдиите, чудесни екипи от шуменски съдии, които доказаха за сетен път своят професионализъм. Много зрители, някои от тях бивакуват точно на това място. Обичайно има една група от Варна, сега имаше и от Бургас. А ето полицията как трябваше да прибира някои твърде необуздани и може би придобили малко повече от необходимата смелост вследствие на някои други подсилки зрители. Митко чудесно описа тази траектория, както и Крум Дончев, Ясен Попов. Ясен беше успял да изпревари Жоро Янакиев, Радослав Козликов. Колегата Николай Николов забавяше тези места, които бяха атрактивни наистина, за да имате възможност да се насладите още веднъж на майсторството на пилотите. Ето още едно такова изпълнение на Вилхан Кънчев и Петър Гьошев. Много постоянна езда. Най-голямата изненада в това състезание, без да бързам чак толкова много напред. Този етап беше спечелен вече от Димитър Илиев, който постигне тук средна скорост от 111 км. Втори Радослав Козликов, трети Ясен Попов, четвърти Крум Дончев, Петър Гьошев пети. В N3 Турал Метков направи едно добро каране. С 23-ти номер е Йордан Атанасов, заедно със своя брат Веско, варненец, между другото кръстник на шуменския пилот Данчо Данчев. 26-ти номер, още една двойка, C2, само че не супер 1600. Това е Ивайло Ненов с Любомир Опалченски, моя навигатор. Опитваме се да ви покажем повече от преминаващите състезатели. Вече сме на следващия специален етап. Четвъртия, след третия Радослав Козликов водеше с 4 секунди и 9 десети пред Митко Илиев, който излезе на втора позиция, трети Ясен Попов. В N3 Иван Ганчев и Петър Илиев водеха спор за първото място. Митко по трасето вече. Едно изкачване към Шуменската крепост. Дължината на този етап е 12 200 метра. И забележете каква скорост направи Митко тук. 113 км в час. Средна скорост. Радослав Козликов, между другото, направи впечатление, че при първото и второто преминаване на Лозево, а съответно и на Пивовара, в двата дни тези етапи се карат по два пъти, участниците подобриха постиженията си с по няколко секунди. Имаше Крум Дончев, например, на Пивовара даде
9 секунди по-добро време в сравнение с първото преминаване. Което значи, че добре свиква с своя автомобил. Такива неща не бива да се случват, нищо, че човекът мина от външната страна на завоя, твърде далече, тук завоят е доста широк. Петър Гьошев в едно постоянно темпо успяваше да поддържа, ето и тук се класира 6-ти за етапа, 7-ми беше Вилхен Кънчев, 8-ми сливенецът Георги Василев, той е с номер 8-ми, дълго време се състезаваше и с една Самара. Турал Метков смени си навигатора в последния момент и сега до него е Петър Йорданов. Игнат Тисаев с номер 14 кара много атрактивно, а ние пак отдаваме дължимото на екипажа с номер 24, който наистина се понрави много, защото Иван Ганчев беше 9-ти в този етап. Много смело момче и с умения. С 31 номер е Тихомир Стратиев, негов навигатор е Здравко Попов. А тук една консултация малко. Номер 36 Венелин Рангелов. Между другото, този пилот преди години катастрофира на телевизионната кула. Наложи му се да поседи малко в Шибенската болница. Да не дава Господ, както се казва. 37 номер ви показваме не случайно. До младия пилот Димитър Тасев седи Бойко Игнатов. Бойко Игнатов, който каза, че Митко му е 15-тият пилот. Той е бил и до Стоян Колев, и до Илия Царски, и до много още именити български пилоти. Ние сме в сервизната зона. След четвъртия специален етап предстои още един великолепно уреден сервизен парк. Такива са, знаете, според новите правила. Те вече не са съвсем нови. Сервизни зони. Колата за сигурност, показваме ви не случайно тези неща, за да се види, че организаторите направиха всичко възможно, всичко както се предвижда по правилник, а и допълнително някои неща, за да предупредят хората да бъдат на безопасни места. Димитър Георгиев, известният шуменски пилот, за когото ще стане дума малко по-късно, като заместник директор на трасето, на ралито и човекът, който трябваше да затваря трасето, също даваше необходимите указания. А ние да видим какво стана на петия специален, последен за деня етап. Димитър Илиев продължи победната си серия. След като загуби първите два, той спечели следващите 3 етапа. Втори Радослав Козликов на 5 секунди и 3 десети. Трети Крум Дончев на 5 и 7. Ясен Попов четвърти. В класирането за деня, то е важно между другото, защото също носи точки, според новите правила. Ето още една атракция, заради която си струва да се гледа този спорт. С номер 20 е Турал Метков. Много упорит пилот. 23 Йордан Атанасов. С тази Honda Civic. 24 вече сигурно помните, Иван Ганчев и Петър Илиев. Тандем Елена Шумен. Ето е и Катя Екатерина Стратиева. А тук ще видите нещо наистина уникално. Само че ако кучето наистина е същество, което уж нямало разум, ние хората би трябвало да мислим преди да предприемем нещо подобно. Слава Богу, животинката се отърва тук. Вече сме в сервиза. Преди да се приберат автомобилите и екипажите за почивка, тази сервизна зона. Класирането начало Митко Илиев, на 15 секунди и 8 след него Радослав Козликов, трети Ясен Попов на 18,9, четвърти
Крум Дончев на 20 секунди. Виждате каква малка разлика между третия и четвъртия, таки между втория и третия, не е толкова голяма. Румен Дунев, пети, Петър Гьошев, шести, Вилхем Кънчев, седми и така нататък. В N3 водач Иван Ганчев, в N2 Тихомир Стратиев, в А6 естествено Румен Дунев с това, пак казвам, много силно заводско Рено Клио. Ами да, радвам се, че така се развиват нещата. Дай Боже всичко да продължи в същия дух и утре да имаме късмет да спечелим състезанието. Баща ти каза, че в това състезание трудно се поддържа равномерно темпо. Ами, прав е, да. Не е лесно състезание. Бих казал, че е доста бързо и опасно. Как оценяваш днешния ден? Свикваш ли вече с Мицубишито? Да, мисля, че с всеки изминат километър нещата се подобряват. Знаем, че на това рали не се правят големи тактики и стратегии, но все пак какво да чакаме утре? Ами честно да ви кажа, не зная. Утре същата отсечка и карат се наобратно. Със сигурно ще бъде трудно състезание. Надявам се да се представяме добре. Ще рискуваш ли малко повече, след като имаме предвид, че миналата година точно на последния етап ти се случи нещо? Ами ние до сега карахме с добро темпо. Утре ще се опитаме малко да повдигнем темпото, разбира се. За мен лично направих една грешка, ударих гумата в един бърз завой. На кой етап? На ново село. Точно на най-важната част на спускането в един много бърз завой и ляв и изкривих джантата. Си мисля, че съм спукал гума и карах с много голямо внимание да не изсвърча от пътя, при което загубих 15 секунди и така си влоших резултата от първи и втори. От там нататък тази последната отсечка беше много добре, но явно малко съм върнал гъста, но за утре ще се надявам да подобря това, което днеска загубих. Пак казвам, тук на това състезание не се правят големи стратегии и тактики. Какво утре? Да, защото както лично аз го изпитах, една малка грешка и веднага от добра позиция, от първа позиция се нареждаш по-назад, но пак съм втори ден за момента. Ами какво? От утре атакуваме. Да, много съм доволен от автомобила. Направихме доста корекции, но от до тук показаното нашите очаквания се разминават с реалността. За целта ще трябва много да поработиме и почваме да работиме от тази вечер за утре да опитваме да намаляваме разликата, която никак не е малка спрямо автомобилите групен. Ще работиме. Ще рискувате ли евентуално, не дай Боже, първото място в класа? В класа имам комфортна преднина и именно поради тази причина ще си позволиме да пробваме различни сетове, за да може, пак казвам, в състезателни условия да топиме тази разлика. За нас това състезание реално е загубено, но ще продължим с високо темпо утре. Идеята ни е да не изоставаме много от водещите отбори и при евентуална грешка да се възползваме. Целта ни за това състезание вече при така развилата се ситуация е да опитаме да се качиме на подиум. Доволни сме от първия ден. Доста така се потрудихме по настройката на автомобила, тъй като беше доста ново за нас. Мисля, че успяхме в края на деня да настроим добре колата. Лошо, че накрая
3-4 завоя след старта, може би не са 3-4, 5 или 6 завоя след старта на Валерий Великов. Се ударихме леко в мантинелата, изведени леко от пътя, не можахме да завиеме на първия обратен и загубихме малко време, което така не ни повлия много на класирането. Не знам все още дали Крум дали е пред нас вече или сме зад него. Ако има нещо, то са съвсем малки разлики, може би в десетите. Само че не знам кой е напред, кой е назад. Вие, ако имате някаква информация, може да ми кажете. Ето, толкова ще видим. Да. Значи, ето. Оставаме си с много малко, с една и една. Значи една секунда, аз мисля, че сме по-назад, както и да е. Трети сме за първия ден. Напълно достатъчно като първо състезание. Все пак съвсем нов автомобил, всичко е ново, не е настроено. Надявам се следващия ден да е още по-добре. Резонният въпрос. Утре? Ами утре, тъй като отсечките са пак много малко, пълна атака от началото. Шумен винаги е било такова. Знаеш, че замислиш ли се, няма време после за действие и връщане на загубените секунди, така че още от началото атака. Какво гоните в това състезание? Само класа? Ами не, класа почти не гоним, понеже на Румен колата е много нова модификация и трудно ще се справим с него. Задачата ми беше този ден да се държа на близко разстояние зад него и някакво генерално класиране да гоня. Доволен съм за момента, понеже колата цял ден имах проблеми с нея и вече към края разбрахме откъде идва целият проблем. И не загубяхме много време и затова съм доволен. Доволен ли си от това, че имаш навигатор, който познава тези отсечки като собствения си хол? Разбира се, съм доволен. Той за момент не се замисли, не се обърка никъде, но така трябва да е един екипаж да се сработва и да работят заедно, за да се има някакви резултати. Днешния ден? Нормален ден според мен. Като кажа нормален, имам предвид с трудностите, които бяха. Да се преборим с колата, да можем да я уточним. Смятам, че постигнахме нещо и в последните отсечки се държеше по-добре. Не е нещо изключително, но успяхме да докараме нещо. Утрешното спускане? Нека да дойде утре. Това е един плюс за нас, утре спускането. Какво да ви кажа, очаквах да не се справим толкова добре с колата. След първите две отсечки почнахме да се отпускаме. Имахме малко проблеми с съдиите на първата отсечка. Объркано време. Пуснахме една молба до организаторите. Надяваме се да я признаят. Ако не я признаят, оставаме пак на 6-то место в генералното. Отпускам все повече с колата. Времената показват последните отсечки. Аз съм много доволен. Колата е добре. Надявам се, че утре ще се движим в същото темпо. Мисля, че имаме още много какво да покажем. Имаме какво да вземат автомобила и от нас да дадем. Първите две отсечки карахме с голям резерв. Сега почнем да подобряваме. Имахме малък проблем технически, решихме го. И сега... Скалника? Не скалника, с горивото имахме, с помпите имахме проблем. Пада налягането на горивото, може би от горещините. Стежелим, бе! Айде, тай да се вижда колата и да кажи къде да... Нямахме проблем, всичко тръгна нормално, нямахме проблем с колата, нещата се получават, надявам се утре да се продължим по същия начин. Петър, питал съм те 10 пъти сигурно, помага ли това, че си народна земя? По принцип не помага, вреди. От друга страна автомобилът е добър, Ваньо се справя добре. Получават се нещата. Тактики, стратегии за утре? Нямаме нищо, както дойде. Ще гледам да се поддържам в същото темпо, както днес и надявам се да се получат нещата. Кое рали ти е това? Това не е в N3 за първа година, състезам първо рали. Преди това в миналата година имам 2 състезания с N2.
Бившият твой пилот Пламен Стайков, сигурно ще се срещнете с него. Ще се срещнем на Рали България по всяка вероятност. Ще има среща. Сантименти не? Не. Ако можете, биете. Саби. Автомобилите се прибират в закрития парк на хотел Шумен. Между другото, този закрит парк на времето впечатли много. А само да видим това зареждане, защото малцина от вас са присъствали, предполагам, на тази операция. Тя се извършва в сервизния парк на специално място. Там има и пожарникари, пак с оглед на безопасността. Автомобилите тръгват към закрития парк на хотел Шумен. Този закрит парк, пак казвам, на времето беше оценен много високо и от самия президент на ФИА Макс Мозли. Предстои почивка и на следващия ден отново, а докато екипажите влизаха, минаваха през часовата контрола и събираха аплодисментите, между другото да отбележим и работата на нашия друг оператор Емо Ангелов, а ние тези кадри останалите сме ги снимали заедно с него и с Едуард Алтонян. Един от колоната си събираше багажа в хотелската си стая. Ще видим след малко защо. Кого събираш багажа? Какво се случи? Явно нашите механици бяха забрали да затворят капака от едната страна и в последствие на отсечката на втори километър се отвори капака, щупи прозореца, доста го напука, но вече не влезнаха стъклата при нас. Спряхме, забавихме се около 3 минути някъде, сигурно, и продължихме, докато затвориме капака. Загубихме доста време, за супер рали, просто няма смисъл. И се прибрахме да си оставим колата. Това стана. Не ти тръгна това състезание? Определено. То е явно понякога, като стане нещо, просто трябва да го предвиждаш. Всяко то за добро. Естествено. Не съжаляваме следващия път. Вече сме в пресцентъра на Рали Стари столици. Той беше организиран от екип на телевизия Шумен. Виждате познати лица. Ася Йорданова, Ели, директорът на състезанието, хората от радиовръзките, Ричард Груев, много акредитирани журналисти, струва ми се 47. Великолепни условия, предоставени от фирмата, която монтира и безжичен интернет. Безалкохолни и всякакви други удобства, сувенири. В неделната утрин ние вече сме пак в хотел Шумен. Предстоят 6 специални етапа във втория ден на състезанието. Вече автомобилите са подредени според класирането. Митко Илиев отегля като водач първи. Янаки Янакиев дава карнета си на часовата контрола. Предстои сервис и след това етапите. Това беше характерно за втория ден, че етапите ще се бягат в обратна посока. Лозево нагоре, а Новосел спускане към включително финала на пивовара. Ясен Попов от трета позиция оттегля. Ето е и единствената дама зад волана, Катя Стратиева. Много са интересни тези момичета. Не са мъжкараните. Това е едно момиче, което завърши дизайнерство в Националната художествена академия. Каза, че е защитила сега два много сериозни проекта и намира време и за любимия спорт. Сега е магистратура. Продължава да се учи занаята от един такъв майстор, като Румен Дунев, Румен Манолов, нейният навигатор. Вече сме на специалния етап Ардашес 1. Той е с дължина 6600 метра.
200 метра по-малко. Ето такива пресичания не бива да се случват, защото не се знае кога ще дойде следващият автомобил, каква е разликата между този, който минава и този, който следва. Този етап беше спечелен отново от Димитър Илиев. Вече не е изненада, като ви казвам това име, когато става дума за победителя в отделната отсечка. Средна скорост вече 114 км в час и повече. Втори Ясен Попов, трети Радослав Козлеков на 4 минути, на 4 секунди, естествено, не минути. Крум Дончев още търси възможностите на своето ново Мицубиши. Всеки от екипажите имаше своите планове, колкото и да е наивно да се говори за кой знае какви стратегии в стари столици. Пак казвам, поради простата причина, че отсечките са къси и всяка грешка може да струва изключително скъпо. Няма къде да се избива. Георги Гвоздейков и Васко Христов. Значително по-големи са възможностите на този автомобил. Сигурен съм. Йордан Атанасов с Хондата Civic. Той е в битка за челното място. Стоян Апостолов и Павлина Апостолова, да отдадем дължимото им на този тандем. Баща и дъщеря. Стоян е много години зад волана вече. И на следващия специален етап. След този, между другото, Радослав Козлеков втори, все още, а това са двама други шуменци, които са популярни в този автомобилен спорт. Данчо Данчев и Мартин Сорилов. Уви, и двамата са след тъй наречената компетентна публика. Седмият специален етап. Новосел 1. Спускане, виждате, от правата пристигат, могат да наберат много висока скорост и вече е въпрос на майсторство, кой как ще влезе в естествения шикан и ще тръгне надолу към пиловара. Крум Дончев и Стойко Волчев. Интересно беше, че тук не пристигнаха двама от основните конкуренти в N3. Иван Данчев и Торал Метков. Иван Данчев и Пето Илиев загубиха едно колело, а Торал Метков се метна на тъй наречения гумен завой малко след старта на планинското състезание Валери Великов. Мина по таван. Слава Богу, и двата екипажа не пострадаха. По системата Супер Рали кара Тодор Славов. Знаете, със солидно наказание и без възможност за участие в генералното класиране. Йордан Атанасов. Пътят му към първото място в N3 вече беше разчистен. С номер 14 Игнат Исаев, Рено Клио, като го и Тома Минчев, девятка. Ако попадне в ръцете на Данчони, примерно аз си мисля какво би могла да направи тази кола. Между другото, тя е подготвена там, където се готви и автомобилът на Митко Илиев от препаратора Мауро Мочентини в Италия. В този етап първо място за Митко, казахме, Ясен, втори, трети Крум Дончев, четвърти Радослав Козлеков. И точно след този етап Ясен Попов успя да измести за малко от класирането от второто място Радослав Козлеков. Димитър Георгиев, полицай, както го знаят не само шуменци, знае къде да спре, какво да каже на хората край трасето, пак с оглед на тяхната безопасност. Това беше и неговата задача. Освен многото друга работа, която свърши покрай организацията на ралито. Уви, често ние си мислим, че тези неща са празни приказки и ред такива.
Отново Митко Илиев. Изключителна класа това момче. Не е случайно започнал от такава крехка възраст. И между другото, той точно на едно място, което ще видим малко по-късно в нашия репортаж, имаше происшествие тук, когато беше съвсем млад. Крум Дончев. Борбата се водеше главно за второто място, тъй като Митко методично трупаше своята преднина, увеличаваше я. Победа след победа. Избързвам да кажа, че той спечели 6 от завършилите 8 специални етапа. Една победа за Ясен Попов, 2 за Радослав Козлаков. Етапни. Състезанието набираше скорост и в втория ден отново имаше подобряване на резултатите. А Пламен Панталеев, което виждаме сега, уви не знаеше какво му предстои малко по-късно. Пламене, какво стана? Какво да стана? Метнах ми се в гората. Движихме се с много голяма скорост, това е истината. И завоя сме го описали като друг завой в записките, пак моя грешка. Просто скоростта да дойде много голяма за този завой. С такава скорост този завой не може да се вземе. Вече сме на пиловара, завоя на пиловара, а специалният етап е 9-ти. Второ спускане тук и за първи път ние чакаме автомобилите. Митко Илиев минава. Имаше някакво забавене. Чу се, че нещо се е случило с Радо Козлаков, но нищо сериозно. Ясен дойде и толкова. Колкото и да не ни се вярваше, това, което се чу, се оказа истина. На моста от Новосел към Лозево, този мост, който е една от големите атракции на планинското състезание в Шумен, беше станал арена на нещо, което аз не знам как да нарека. Пред колата на Радо Козлаков беше изскочило едно момче, което в желанието си да снима беше излязло пред мантинелата. Да не говорим, че беше застанало на външната, крайно опасна дъга на завоя. И Радо, който между другото вече е бил изтървал управлението на автомобила, след като е ударил задницата първо и се е насочвал към гората, без да види, че зад тези храсти има мантинела, е помел момчето. 13-годишният Емилов Миланези изхвърча зад мантинелата, почива на място. Шансове никакви при една такава среща с летящата с близо 160-170 км, 1200 и не знам колко килограмова кола. От тук нататък ние ще се опитаме да проследим това събитие. Лично на мен ми е много тъжно, случвало ми се и друг път. Ще вървим по хронологията на събитията от там, където бяхме, където трябваше да се кара 9-тия специален етап. Ние научихме, че състезанието по решение на спортните комисари е прекратено, че няма да продължи, което е едно абсолютно правилно решение с оглед на случилото се. Изключително тежко происшествие. Стизаме към парка, където първата ни мисъл беше да питаме Владо Илиев, един много опитен човек в автомобилния спорт, какво точно се е случило, а след това да чуем мнението и на двама от пилотите, с които през седмицата говорихме за безопасността. Нашата, на зрителите и тази на екипажите. Има ударен човек на моста, друго не мога да кажа нищо. Не са всичките тези приказки, да ги сме приказвали стотици пъти и с тебе и с... Ето го. Най-вероятно на този мост ходят всички така
хора, които познават добре спорта и знаят, че там има една гърбица, която колите се отлепват, скачат високо и търсят емоцията, но не мога да кажа нищо повече. Не знам, има мантинели, не мога да... Никаква информация нямаме. Румене, преди всяко състезание говорим за тази пуста безопасност, за това, че вие не можете да пазите зрителите. Ето го поредния, трагичен пример. Не знам, в този момент просто не знам какво да кажа, нямам думи. Просто хората трябва да се пазят, за да не завършва така състезанието. Ние доколкото можем пилотите опитваме, обаче е трудно. Виждате, проблеми става. Много неприятно. И просто нямам думи. И с тебе говорихме, както сме го правили, казахме десетки пъти преди състезание, че нищо не можете да направите, ако самите зрители не се пазят. Пак имаме трагичен пример за обратно. Да, това е така, но много публика по трасето. Действително вълнуват се с нас, изживяват цялата така емоция, но явно не може да ги опазим всички. В смисъл, организаторите не могат да опазят всички на всяко трасе, да се вижда всеки завой. Все пак това са много километри, не може да станеш на всеки завой да пази всички. Ако не се пазят сами, няма как да стане. Действително неприятен инцидент и още повече, че син на наш дългогодишен приятел, който може би най-голямата му страст е рали спорт. Знае всичко за рали спорта. Страхотно. Само с каква скорост горе-долу се кара там, на това място, при излизането от мост? Значи долу идваме на пълна газ на пета. Може би 160-170 км, колкото може да се набере от последния завой. На моста връщаме за малко, колата леко отскача. Всички го знаем това место. И там е, може би, най-опасното место, на което може да стоиш, защото никога не знаеш какво ще се случи след като падне колата след скока. И явно не са преценили ситуацията както трябва и се е случило. Не карайте колегите да ви правят забележки, когато е необходимо. Пилът на Радо Козаков. Момчето, уви, загива пред погледа на баща си, който е от другата страна, заедно с колегата Ричард Груев. Следователи, медицинските екипи само са констатирали смъртта, а ето го и навигаторът Никола Попов. Колег, какво точно стана? Знам, че е много тежко и за тебе да говориш в този момент. Да, наистина е тежко. Моста завоя, има скок, просто фракцията хвана едната страна на колата, удари се отстрани и в момента, когато мисля, че всичко беше наред, просто имаше човек срещу нас. И от тук насетне стана инцидент. Можехте ли да продължите или просто вие се ударихте вече някъде? Ние подправихме прозаницата и после след удара с момчето се повреди от пред колата. Така че просто мисля, че е безмислено да продължаваме след това, което стана. То е ясно, но ако го нямаше момчето, продължавахте ли? Това исках да те питам. Не мога да кажа. Просто всичко стана толкова спорзо, че не знам. Мисля, че не бихме продължили. А как аз Радо го видях долу в хотела, може би ще говорим после с него, ние сме говорили след ония инцидент, който стана преди години, 2000-та на Върбица. Как се чувства той, как го усети в този момент? Просто беше доста много разстроен. Не знам. Такъв момент просто ти се губят минутки и не знаеш какво става. Просто излезнал от колата, отиде да види какво стана и така. Момичетата на рецепцията казаха, че плакал. Това не е слабост, аз го познавам достатъчно добре от много години. Абсолютно нормално е
да има сълзи в очите, след като е загубен човешки живот. Пак повтарям, жалкото, че е човек от нашите среди. Това е най-жалкото. Човек, който знае къде трябва да се застава и така. Просто не бил ще е там. Има, както се казва, много версии след като се обърне колата, но ние преди това точно с вас говорихме пак за безопасността. Нали се спомняш? Спомням си, да. Точно това си пожелах. Кофти късмет. Пожелах си всичко да мине безаварийно и да победи най-добрия. Но... И благодаря ви, че сте тук, за да можем да кажем истината на хората за това, което се случи днес на Рали Стари Столици. Аз правя това изявление от дирекцията на състезанието, от името на дирекцията, с единствената цел да можем да дадем една най-пълна и реална представа за това, което се случи днес. Състезанието е прекратено поради тежък инцидент. От тук нататък състезателите ще бъдат в парк Ферме, закрит парк. Процедурите по финализиране на състезанието ще бъдат направени. Спортните комисари ще обявят крайното класиране. То вече ние го знаем предварително, то ще стане и крайно сега. Състезателите, които са се класирали, ще се получат купите без церемонии, без ритуали. И така ще приключи за наша жалост това издание на Рали Стари Столици. За да бъда до край точен, ще ви кажа, че класирането е направено след 9-тият етап, т.е. етапът, който е започнал. Решението на спортните комисари е всички, такъв е и регламентът, всички тия състезатели, които не са успели да стартират, т.е. те финишираха само двама, всички останали назад получават равни времена, като Радослав Козеков не получава време, с което той няма и крайно класиране в състезанието. Тоест, той не се класира в крайното класиране, го няма. Значи за това се прави точно това класиране за този етап, след като той е започнал и отпаднал, за да могат реално да бъдат наредени състезателите по този ред. И в така обявеното неофициално класиране след 9-тия кръг, класирането е следното. Димитър Георгиев е първи, Ясен Попов е втори и Крум Дончев е трети в ралито. За инцидента на 9-ти етап на моста, детелината, която е от Новосел към Лозево, Радослав Козеков на излизането от моста, идвайки с изключително висока скорост, не удържа автомобила. Там в лявата страна, значи това е след като свърши моста, има един объл ляв завой и има мантинела. Мантинелата е силно обрасла с храсти и не се вижда. И той е мислил, че ще влезе в гората. Просто той е изгубил контрол над автомобила. Дори не е видял
и как е станал инцидента. За най-голямо нещастие Емил Емилов, 14 годишният Емил Емилов от София, е застанал пред мантинелата да снима състезателите. И за най-голямо нещастие точно се случва там, където Радослав се удря в мантинелата и го удря и го изхвърля зад мантинелата. Това е реалната истина. И аз искам вие да я предадете така на хората, че да разберат всички колко рисков е автомобилният спорт и най-малките неспазвания на правилата водят до изключително тежки загуби. Това е, което мога да ви кажа, и искам това да прозвучи като една обективна истина, да разберат хората, че на състезание по никакъв начин и по никакъв повод не бива да се застава на опасни места и да се вършат необмислени неща. Дори някои си позволяват и алкохол, някои си позволяват да водят и малки деца и така нататък. Аз мисля, че по-нататък може би да правим и предавания по този повод, защото едно такова състезание събира изключително много хора. Вие видяхте по трасетата какво значи и всеки застава на места, каквито на места, които не е подбрал най-добре, опитват се да пресичат, дори в някои случаи органите на реда се затрудняват да осигурят охраната на състезанието. Благодаря ви. Това е, което имах да ви кажа. Тези кадри с Ради Козликов ние заснехме в фоето на хотела. Той ми каза само няколко думи. Моля те да говорим по-късно. Сигурно много колеги няма да ме разберат защо аз не отидох при Радослав, за да направя едно от гледна точка на, не знам как да я нарека, каква журналистика, сензационно интервю. След малко ще ви обясня защо. Преди това искам да кажем все пак класирането в това 38-о издание на Рали Стари столици. Състезателите, както каза и директорът на състезанието Савко Панайотов, дойдоха, взеха си купите и си заминаха тъжни. Нямаше празненства, нямаше го и отдавна плануваното тържество по случай 50-та годишна на организацията на СБА в Шумен. И така класирането. Генерално Димитър Илиев, Янаки Янакиев, втори Ясен Попов, Дилян Попов, Крум Дончев, Стойко Вълчев на трето място. В Н3 Йордан Атанасов, Веселин Атанасов, втори Игнат Исаев, Милен Илиев, трети Петко Петков и Валентин Бонев. В Н2 Тихомир Стратиев с навигатор Здравко Попов, втори Емил Денев с навигатор Богомил Ненов и на трето място Байчо Ненов, Свилен Стратиев. В А6 Румен Дунев, Христо Христов, Вилхем Кънчев, Петър Петров и трети в този клас Георги Гвоздейков и Васко Христов. И така, защо не направих интервю с Радослав Козликов? Вместо да ви говоря, аз предпочитам да видите нещо, което сме правили през 2000-та година, след един инцидент на Рали Албена. И Ради и Марин буквално бяха на пъти и ми махаха така спирай. И аз буквално спрях така и те викат леко, нали, минах, обаче нито коли съм видял, нищо не съм видял. Много беше слаба видимостта. Успенски, Щукин, Радо Козликов, Марин Костадинов още не можеха да проумеят какво точно се бе случило в тези злокобни 60 секунди. По-точно не искаха да повярват в това, което бе станало. Изтръпнали от ужас, очевидците разказваха как двама млади мъже, здрави и жизнени, за миг само, тъй преждевременно и нелепо, са стигнали до финала на своя живот.
Кой направи за тялото? Ти тук ли са пуснали дома? Той изобщо не се няма вратана. Те са наредени. И он отгоре летят и отгоре през теб. Могъщите дървета сякаш се сведоха, за да заслонят осиротелите, а едрите дъждовни капки се смесиха с сирашките сълзи. Вечните спътници, животът и смъртта, пак се срещнаха на най-неочакваното място. И онази с косата отнесе двама българи, които бяха дошли на празника, наречен Албена 2000. Вечна им памет. Двама ранени. А във въздуха все още виси въпросът за виновните. Има ли въобще виновни? Искам да кажа, че много хора, които гледат вашето предаване, биха си помислили, биха обвинили организаторите за този инцидент, че смея да твърдя, че организаторите нямат никаква вина. 15 минути преди старта на първия автомобил имало автомобил на трасето от организаторите, атмосферните условия не са били такива, значи да не останат хората с убеждение, че вина в случая има някой. Може да има някой, но не е организаторите. В един такъв горещ ден като днешния, може ли някой да предположи, че следващия завой ще бъде покрит с къщата лед и ти ще изгубиш контрол върху колата си и следващия след теб колега състезател ще връхлети и ще се случи най-лошо. Това никой не би го предвидил предварително. С много човешко разбиране разбурихме съвсем пресния кошмарен спомен от тези, които също бяха на тънката граница с отвъдното, но съдбата ги остави от към страната на живота. Веднага иззнах след удара от колата към възможно най-бързия начин. Видях един човек да лежи зад автомобила. Също време един казваше, че има ранени хора на земята, като лежат. Много хора. За съжаление, ни двамата с нищо не бяхме помогли. Тези две момчета нали се учат толкова рано. Аз наистина исках на няколко пъти. Оставете нас преди следващия. Аз си давах ясна представа. Пътен участък попаднах и какво го очакваше следващия. Което и се случи. Те продължиха да се опитат да вълнат нас. Но трябва много време. След втория път, като повториха с голям часовник към 49-та секунда, ще застави да ви викам преда. И малко след втория път, като го казах, че много се мога да бяхме в Слабила така. Отскочим. Той не е виждал нищо от това, което каза, че нищо не е видял и не е напълно така, защото беше много намалена видимостта. Просто нямаше никаква видимост на трасето. Я действително ничего не мог сделать. Аз действително в тази ситуация нищо не можах да направя. Когато колата загуби управление, се мъчех да я задържа в същото състояние, в което се движеше, за да мога максимално да намаля скоростта. Но траекторията вече не можех да променя. То есть максимум я гасил скорость, и самое главное, что я не знал. Най-важното е, че не знаех, че по пуста има хора, които бутаха кола. Виждах само дървета. Люди и машина. Этого мне было неизвестно. Ну, пустый лес и лес. Что делать? Я понимал, что мы Аз падаем. разбрах, че падаме. Разбрах, че ще се ударим в дърветата, но че има хора и кола, това не го знаех. Машины и люди, этого мы не знали. Зрителите са искали да помогнат на Марин и на Радослав? Както многократно се е случило и както пак ще се случва, вероятно, те са го направили под най-добри чувства към автомобилните съседания. Един от операторите на откъса от филма, който видяхме,
който го и монтира Валентин Георгиев. Преди около 2 месеца, 3 някъде ми се обади и ми каза, че при него пилотът Крум Дончев е завел едно момче, невероятен талант в компютрите, който е голям фен на автомобилните състезания, та Валю да го понаучи на нещо. Снощи Валю ми се обади отново, току-що се беше върнал от Рали Акрополис в Гърция и ми каза, че това е същото момче. Емил Емилов Миланези. Вечна му памет. А на вас, уважаеми зрители, една добра седмица.